И така, моите внимание. Добър ден на всички. Благодарим за вашето търпение и за присъствието ви днес, във време, когато е, той се е по-подходящо за вкусен неделен обяд. Ще го отложим малко този обяд и ще си говорим за доста сериозни, неща по тема, такава тема, каквато е криптографията. Днес ще имаме удоволствието наш лектор и така презентатор да бъде доктор Светлин Наков, който, ако се опитам да го представя, каквото и да кажеш, ще бъде малко, но това, което е важно да знаете, че той има вече огромен опит, повече от 20 години в областта на иновациите, технологичното предприемачество и аз със сигурност няма да преувелича, ако кажа, че е едно от най-разпознаваемите лица на българската иновационна екосистема. Той е идеолога и всъщност управлява и развива софтуерния университет в София, Софтуни. Той е изключително добре познат и наистина това е едно от учебните заведения, което излизайки малко от рамката на традиционното образование, обаче изключително полезно за наистина за това България в момента наистина да има едно много сериозно разпознаваемо място като технологична дестинация. Така че, за да наваксаме, аз спирам до тук и веднага му давам думата. Той днес ще ни говори за криптография, за някои от базовите парадигми на криптографията, хеширане и така нататък. Доста сложни термини, които съм сигурен, че той ще ги преведе на много по-популярен език. Така че, Светлин, заповядай и желая успешна сесия. Здравейте всички! Вчера правих темата и си задал въпроса как да обясня криптография без математика. Това е малко като да обясниш диференциално уравнение без математика, нали? Много трудна задача, но ще опитам. Искам да питам колко от вас са, как кажа, технически хора, програмисти, админи, нещо такова, една част. Останалите, колко от вас грам понятия си нямат? За какво говорим? Добре, значи ще се придържам към общо така популярния стил, все едно гледате предаване по нещо от географик. И за днес съм се приготвил да ви кажа 2-3 думи за мен, ама няма да има нужда. Какво е криптография и защо е важна? Какво са хеширане, MAC кодове, key derivation, wow, това не знам как го преведа, извличане на ключ по парола, може би, криптиране на пароли и защо наскоро, примерно, хакнаха Facebook и източка, не знам колко са хиляди пароли, милиони май бяха. И така нататък, симетрично криптиране и как всъщност можем с един и същи ключ да криптираме и деп криптираме и цифровия подпис, който се случва всеки път, когато плащате нещо по банков път. Не знам дали знаете, през електронното си банкиране ви правите цифров подпис. Т.е. банката има доказателство, че сте били ви или някой, който има достъп до вашия девайс, с който подписвате, плюс пин-код или зависи от технологията. Няма да влизам в теорията на електричните криви, защото ще трябва да прекарам тук целия ден. Аз се занимавам с програмиране от много години и с образователни инициативи. Собствено ми е голямата гордост и постижение и сега го изкарваме в доста страни извън България, като доказал си модел. По темата за криптографията занимавал съм се първо малко любителски, после в такива проекти и накрая написах една цяла книга, която още не е довършена, може би никога няма да я довърша, защото са един доста важни задачи, но е техническа. В смисъл, тя е много готина, защото там се въвеждат понятията, но е за програмисти. Дали? И отиваш и кликаш и излиза код на Python, който ти пускат съответното нещо. Тоест не е тук виж тая формула, най формула, не имаш ръм бетонче с 20 реда код, което работи. Дали? Нещо, което рядко се среща, но това е друга тема. И така, какво е това чудо криптография? Ами всички сте чували, всички до някъде сте ползвали, на всеки му излизала грешката тук, сертификата ти не съответства на сайта, какво правим, внимавай, ще хакнат и т.н. Всъщност криптографията е наука математическа, която занимава с защита на информацията, с много задачи от тая работа. Една от задачите е да записва по сигурен начин и да прехвърля информация, така че те, които не трябва да не могат да я четат. Тоест, примерно, аз имам някакви данни, криптирам си хард диска и който няма паролата или там ключа за отключване,
не може да го отключи. А тези, които се занимават с обратното, се наричат криптоаналисти. Те се опитват да счупят кода, както и кракери. Кракерите обикновено ползват някакви хитри тулове, с които кракват паролите. Нали? Опитват се без да имат паролата да влязат. Доскоро имаше едни филми, където кракера от третия път винаги познаваше паролата. Нали? Си спомняте от старите филми, сега ги направиха малко по-интелигентни. Даже съм виждал Linux конзола в холивудски филм, нали? Което не означава, че е истинско, но почнаха да поумняват. Та, нещата са много по-сложни и всъщност кракването е възможно общо взето, ако някой се избере. В смисъл, ако някой не си е свършил добра работа, само тогава е възможно. Математически е доказано, нали, че да извъртиш всички ключове, да кажем при 256 битов ключ, това е 2 на 256, нали, което надвишава много във време предполагаемата възраст на Вселената. Нали? Т.е. не би трябвало да може да се направи, освен ако не открият нещо. И така, ще говорим за хеширане на данни, защото това е важно, общо взето да смиваш едно съобщение във вид, който уникално го идентифицира. Това много се ползва в блокчейн системите, например в биткоина, нали, за колизиите в тези хеш функции, за криптиране и декриптиране на данни, което общо взето е два вида, симетрично и асиметрично. Ще видим разликите. Общо взето или ползваш един ключ, или двойка ключове. Един за четене, един за писане, грубо казано. Функции за извличане на ключ по парола, защото криптоалгоритмите работят с ключове, не с пароли. Хората си мислят, че криптирането е ето ти файл, ето ти парола, криптирай. Всъщност са около 30 алгоритъма, които се слагат последователно и е доста по-сложна цялата история. Key Agreement, само ще спомена, и сертификация, това е когато, например, вашия телефон се закачва за Wi-Fi рутера, те си говорят, обменят ни съобщения, в крайна сметка всеки има един ключ, и двамата имат един и същи ключ, с който се криптират данните в текущата сесия, но никой друг го няма този ключ. Това е възможно, има големи и страшни атаки в тая работа, когато се появи човек по средата Man in the Middle и така нататък, но има и технологични решения, но от тях са цифровите сертификати с инфраструктура на публичен ключ, т.н. И накрая ще спомена и няколко думи за подписване. Май изобщо нямаме стигни времето, но беше промен. Та, криптографски хеш функции, това е най-просто нещо. Стара задача в криптографията, значи имаме един текст, правим някаква функция, някакво преобразование. Нещо го правим, смиваме го, меседж дайджест. На български му викам смиване, излиза един хеш. Интересното свойство на този хеш, на това число, е, че колкото и да е дълъг текста, независимо дали е 2 байта, 200 байта или 2 гигабайта, излиза винаги хеш с еднаква дължина, например 256 бита, както е при SHA 256, и от този хеш не можеш да извадиш нито оригиналното съобщение, нито забележете друго съобщение, което има същия хеш. Тоест, чита се, че грубо казано хешът уникално идентифицира документа. Естествено, че не е уникално, но шанса за колизия е толкова малък, че до момента не са намирани при добрите хеш функции. Тоест, ще е много голямо събитие в криптографията, когато намерят колизия в SHA-256 алгоритъма. А ако намерят алгоритъм за генериране на SHA-256 колизии, това означава, че биткоин мрежата трябва много спешно да вземе мерки, защото всички пари ще изчезнат много бързо. Това е еднопосочна трансформация, която се счита, че не може да се инвърти и наистина много хора са пробвали. Много е трудно да намерим колизия. Колизия означава два различни текста да имат еднакъв хеш. Хеша е преобразование. Нещо прави общо взето, вкарва там фини таблици, смята, хиксорва, прави някакви неща и така. Най-известните алгоритми в днешно време са SHA-2, който се счита за леко остарял, но все още не е счупен, т.е. все още става за индустриална употреба. Нали, сега не знам дали военните ги ползват, ето долу-горе Message of Hello излиза някакво е такова дълго число. Ползва се в биткоина, например, там фиширането, там се ползва и още един алгоритъм, RightMD160. В по-новите блокчейн мрежи и така нататък се ползва SHA-3. Сега може би ще се учуете защо споменавам блокчейн. Много просто. Блокчейна е цяла криптография. Ако нещо се счупи, на другия ден ще откраднат пари. Разбирате ли? Затова е много добър пример. Нали? Ако нещо се счупи в Wi-Fi протоколите, ми някой ще ви влезе в сесията на телефона и докато си браузвате Gmail, ще покаже порно. Пример. Това може да се случи, ако някой хакне това. Но ако някой хакне хешовете, ако някой хакне симетричното кодиране, ако някой хакне много други неща, например, електричните криви, на другия ден 1 милиард ще изчезнат.
Нали разбирате? Тоест, блокчейн мрежите са и там всичките биткоини, етери, елси и така нататък са доказателство, че тази система работи и че хора с мултимилиарден бюджет не са в състояние да я щупят. Което, нали знаете, всяко нещо си има цена. Нали? Може цената да е, отречеш 500 души и ги прибиш. Нали? Което е скъпо, трудно в някои държави, но не е невъзможно. Може да е друга цената, може да е да си купиш един склад с компютри, в случая леш 10 милиарда и те ще кракват хешовете по цял ден. Нали? И така, ето още малко примери. Black 2 е така модерна хеш функция. RipeMD 160 се счита, че скоро ще бъде счупена, но все още не е. Защото е само 160 бита и шанса да намериш колизия е само 2,80 степен. Не знам дали може да си го представите, не е чак толкова голямо число. Нали, 2 на 20, 2 на 10 е 1024, 2 на 20 е около 1 милион, 2 на 300 е около 1 милиард. 2 на 400, не знам това число, как се нарича. Така, RipeMD и така нататък, има и стари хеш функции, защото криптографията се развива как всяка една наука. Нали? На времето се е изчитало, че това работи и са го ползвали. Нали? Примерно на времето докторите са лекували всичко с определени неща, примерно пускане на кръв. После се е установило, че това не е добре. Измислили са по-нови методи. Също в криптографията. На времето се е изчитало, че MDFI функцията е коректна. След това е видна една статия, която показва, че тя се чупи и всъщност вече в момента има генератор за MDFI. Това е след това SHA-1 алгоритъма. SH Secure Hash алгоритъм бива счупен, появява се SHA-2, след това SHA-3 и така нататък. Няколко примера, може би той е втория, директно ще ви пусна, в който имаме някакво съобщение. Надявам се, че интернетът ще заработи. Добре, имаме някакъв съобщение, примерно Hello, и го хешираме. И какво излиза с различните алгоритми? Излизат различни неща. Някои са по-дълги, както се виждат, например това хеш е 512 битов, някои са по-кратки, по-кратките са хакват, грубо казано, по-лесно. Нали? И затова общо взето хешове под 256 бита в днешно време се счита, че не е разумно да се използват, защото компютърите са бързи. Така. И продължаваме с HMAC и хеш деривация. Това са малко по-технически термини, но имат връзка с следващите неща, които ще ползваме. А именно как се пазят паролите в компютърите. Защото много хора си мислят, че нали, моята парола за Gmail я има. Това не е много ясно. По протокол би трябвало да я нямат. Дали вече поради някакви политически и шпионски причини нали, я имат, не е много ясно, но се счита, че доброто, кадърното криптиране на пароли и такива неща се прави по начин, по който той, който ги държи, не може да ги разкодира. Тоест, вашата парола за SoftUni.bg, никой член на екипа на SoftUni не може да я разкодира. Той, който има достъп до базата, данни, до всичко, нали, админите, те би трябвало да не могат технически да я разкодират. Другият въпрос е, че могат да я вземат преди да влезе в базата, нали? Ако хакнат сървъра, и това може да се случи във Facebook и в Google. Нали? Да се мислете, че не сме някакви простаци. Та не сме се сетили. HMAC е, това е нещо като хеш, само че включваме съобщение, някакъв ключ. Това се ползва за Message Integrity, малко е дълго за обяснение, но общо взето, благодарение на тези алгоритми, когато имаме един zip файл, примерно с парола, и напишете паролата, когато се декодира този zip файл, винаги излиза нещо. Обаче дали това нещо е вярното или не, т.е. дали паролата е била коректна или не, се разбира с този HMAC. Т.е. това е начин да разберем дали един документ е бил криптиран с определена парола или не, без да разкрием самата парола и без да разкрием съдържанието на самия документ. Тук има някакво пример, че общо взето вземаме документа, вземаме паролата, смятаме един такъв хеш HMAC и го записваме в края на zip файла, с който верифицираме човека после като се напише паролата, нали, дали е вярно или не. Затова се ползва това нещо, няма да навлизам в детайли, не знам дали има смисъл и чак толкова от демонстрация, но съм се приготвил едно примерче, в което просто слагаме някакъв стринг, я да ви имаме ли нещо, уха, това не беше добър стринг, говеж дроп, какви неща има в моя клипборд, интересни неща. Да се позабавлява малко. И излиза някакъв HMAC. Добре. Така, key derivation е нещо интересно. Повечето хора си мислят, че криптографията работи с пароли. Това не е така. Криптографията работи с ключове. Тези ключове обикновено са с фиксирана дължина, която съответства на
капацитета на шифъра. Тоест има 128 битови шифъра, има 256 битови шифри, има 64 битови шифри. Те работят на порции и общо взето много често юзерите искат парола. Щом ще мога да я запомня, което директно намалява сигурността. Оказва се, че хората, когато измислят пароли, те си мислят, че е рандом. Ако вземете един човек и му кажете да измисли 1000 рандом числа, ще видите, че изобщо не са рандом. Много лесно може да се предвиди и да се научи кои са вероятните, но това е една друга тема. Но както е, хората обичат пароли, знаете как разни сайтове да тормозят, но паролата непременно трябва да има буква, нищо, че е 48. Трябва да има цифра и специален знак, нищо, че е 48 символа. Нали? Идиотите в селената са много. Типичен пример са българските банки. Слагам аз една парола 40 символа. Достатъчно грозна и абсолютно не, в смисъл, не подлежаща на груп форс, обаче те ми викат, трябва да имаш задължително цифра и главна латинска буква и малка. Към чакаве и така. Там. Key derivation функцията е нещо, което взима на входа парола и изкарва на изхода някакво число. Примерно 256 бита. Това число вече се ползва за криптиране на данни, за декриптиране, за цифрови подписи, за много неща може да се използва това число, но най-вече за криптиране и декриптиране на данни. Има много такива алгоритми. В началото хората са си казвали, добре, много лесно ще изкарам 256 битов ключ. Просто хиширам паролата и излиза ключ, нали така? Само, че това е много лесно. Каква е? Правиш един речник от ляво пароли, от дясно хеш. И после, като имаш хеша, можеш да върнеш паролата на обратно. Тоест, това е много лесно. Каква е? Случвали са такива хакове. Аз лично съм правил преди 20 години такива хакове. Тогава, нали, с паролите може да се разбият по някакъв глупав, грозен начин. След това ли ножите повняха и сега ползват Bcrypt. Та, някои детайли в момента се счита, че Argon 2 е така мастър на тези алгоритми и най-така непробиваеми или поне от високия клас. Сега това е разликата между тези алгоритми, ами всъщност различните алгоритми за така изкарване на ключ от парола или упростено казано хеширане на парола, въпреки че не е коректно казано, те имат различна степен на трудност. Защо това е важно? Представете си, имаме един zip файл и в него има някакви документи или word file с парола. Нали така? Искаме да разбием парола. Как може да разбием парола? Ако паролата е 3 букви, може да пробваме всички комбинации от 3 букви. Което е, нали знаете, примерно 30 букви азбука на трета степен не са много. В смисъл, едно дете може да напише програмка за един следобед и да го краха. Ако са 4 букви, става броя букви на четвърта степен. Нали? Ако са 40 букви, става броя букви на 40, броя букви на 40 степен, което вече е много. Тоест, причината някои сайтове и такива да искат по-дълги пароли от вас, е, че по-бавно могат да се научат. Ако паролата е твърде кратко, някой просто може да пробва всички възможни варианти. И това абсолютно валиден начин и работи. Така, за да не става това бързо обаче, има съвременни алгоритми, които забавят това нещо. Представете си, че имаме един алгоритъм, в който паролата просто е хеширана и се проверява базата данни или дали хеша съответства на тази парола. Това отнема толкова малко време, че може да се правят 100 милиона опита, проби за секунда. Тоест за една секунда аз мога да пробвам 100 милиона варианта за пароли. Примерно София, Варна, Плевен и там всички букви от българския речник, от тълковния речник, всички думи мога да пробвам за една секунда. Първи вариант. И втори вариант, за една секунда мога да пробвам 3 букви, 3 думи. Кое е по-устойчиво, нали? Тоест съвременните алгоритми за извличане на ключ от парола са by design бавни и трудни за изпълнение. Тоест, отнема някакво време от паролата да се изкара ключа с идеята, че ако някой опитва да научка паролата, трябва да му е трудно. Не трудно, мега трудно. Нали? Тук вече се прави компромис между това колко трудно трябва да бъде и колко да ти е бавна системата. Нали? Защото когато се логва потребител, ако отнема 12 секунди на сървъра, ако се логнат 1000 потребителни на време, сървъра ще го пристигне. Нали? И така нататък. Та, Scrypt беше един от така по-ранните алгоритми, който още работи изключително добре, който комбинира две неща. Първо, много памет и второ, много процесорно време. Тоест, за да изчислиш от една парола, за да получиш ключа, с който вече се криптираш zip файла или word файла,
е необходимо хем много време, хем много памет. Какво означава това? Това означава, че ако искаш да крапваш паралелно, докато пробваш София да пробваш и Варна като парола, нали? Ще ти трябва два лаптопа. Защото ако лапа 16 гигабайта RAM, това е изчисление, колко RAM има твоя компютър? Ако лапа 1 килобайт RAM, нали, е различно. Може си представите, че по същия начин е такива трикове се правят. Тоест, това нещо прави едни итерации на memory dependent изчисления, при което кешовете се прави така, че кеша на процесора да не работи ефективно и много други неща. И всъщност има едно състезание между производителите на копачки, сигурно сте ги чували, тия майнер хардуера, които могат кратват ескрип, и производителите на такива алгоритми, кой ще е по-умен, нали, общо взето. Но тези алгоритми работят. Мога да ви покажа ескрипт, че в зависимост от параметрите, ескрипт има много параметри, може да получим различна, ако увеличим примерно итерациите 10 пъти, и сега това го кажем, сметни го, а е топа, не може 10 пъти. Добре, ли, ще сложим Parallelization 8. Сега вижте това колко време отнема. В момента по hello, паролата, нещото смята и се опитва да извлече ключа. Което означава, че ако с тези параметри един zip файл го криптирате, за да пробвате паролата да го разкриптирате, ще ви отнеме и това време. Ако я сбъркате паролата, ще чакате още толкова. Нали? И може да си представите, ако някой не знае паролата, колко пъти ще трябва да пробва. За една седмица ще пробва примерно 20 000 или 100 000 или 1 милион парола. Шанса да оцели не като 1 милион в секунда, нали? Разбирате. Това е цялата история и това е нещо, което се ползва много масово. Това е част от криптирането и част от криптографията. И ако не се ползва, значи някой не си е свършил работата. Та, какво става в правенето на софтуер? Всеки е виждал сайт, в който въвеждаш юзер и парола и влизаш, нали? Всеки ден се регистрирате. При регистрацията може да си пазите паролите в Clear Text. Това, ако някой го направи, абсолютно за уволнение и за много, много тежко наказание. Никога не се прави, но това е по принцип, на практика, нали? Може да го изходиш и се е случвало. Спомням си, като учех в Софийския университет, едни студенти бяха правили една система за такива неща и някой беше изкарал от базата всички пароли, те бяха в чизбит. Оказва се, че същите пароли хората си ги ползват за мейла, нали, може да се замислите и за себе си, да не направите такива кутии. И всъщност имахме мейла на всичките си колеги от моята група. Пример. Само давам пример, какво може се случва. Представете си в една платежна система или банка, нали? Че ще ти откраднат и парите, освен ще ти влязат в почта. Та, ProSHash, това не работи, по-добре от ClearText, защото ти може си направиш дикшенари. От лявата страна пеше 12, от дясната страна хеша. От лявата страна пеше 17, от дясната страна хеша. Продават се такива таблици, дикшенари, които са с примерно 100 милиарда варианти. Най-честите пароли от някъде, примерно от Gmail, всички. Или от някъде. Това, което са го хакнали, Gmail може да не са го хакнали, да ги няма. И всъщност, много вероятно, хората не са толкова умни да измислят нещо уникално. Те обикновено слава думичка и рождена дата или някакви такива пъти, които много лесно се генерират. Така че, така, следващото нещо е SOL и HASH, генерираме случайно число, генерираме, слагаме паролата до него, хешираме заедно. И записваме в базата данни паролата плюс тая наречената SOL. Това е долу-горе стабилно, но не издържа на миньорски хардвер. Миньорския хардвер, това може да го разбива, много по-трудно от предното. И затова се ползват ASIC Register. ASIC означава специализиран хардвер за high performance изчисления от определен тип. Това е обикновено ползват или мрежовите карти, или много специализиран софтуер, който е невероятно добър в смятане при на SHA-256 хешове. Това е нещо, което разби цялата тази индустрия. Значи тия миньори, там състезанието, между другото, е такова, поне при биткоина беше нещо такова. Имаш някакво число, долепи до него друго число и като го хешираш да излязат пред 25 нули. Шанса, колко е? Ами, за да излезе 0, първата цифра да излезе 0 е 1 на 16, нали така? За да излезе втората цифра 0 е 1 на 256. Така нататък трудността се увеличава. Там, който победи, той има те наречения Proof of Work, т.е. той е доказал, че е вложил много време, за да направи това изчисление и печели следващия блок, награждава се с биткоин. Нали, тези системи предстои да се пенсионират, те са неефективни, хабят ток, хабят хардуер, китайците ги завладяха и т.н. защото
Просто имам повече ресурс и сега влязоха други системи, но няма да говоря за блокчейн и такива работи. Просто мисълта ми е, че когато кеш функциите са лесни, ти можеш много да ги атакуваш с специализиран хардвер, който от, примерно от 10 милиона в секунда може ти направи много повече. Тук има един пример за Аргон, всъщност когато се регистрираш в сайта, в банка се записва и това нещо отдолу, което всеки път като се регистрираш с парола пешо, това отдолу е различно. Значи, индикация, че една система е изчупена е, ако криптираш нещо, ако криптираш гоша с пешо, ако всеки път получаваш една, значи тази система е изчупена. Що? Защото може да си направиш речник. При гоша и пешо това е. Нали? Значи, после наобратно може да се търсиш речника. Нали? Така че, винаги има рандом елемент. Добре, това е при проверката, какво се случва. Това е някакво примерче за Аргон 2, хешове и изчисления. Ще разгледаме, примерно, криптираме hello, айде с 1-0. Излиза ето това нещо. И после ето това нещо, ако го сложим тук и сложим hello, ще ни каже, че е верна паролата. Но от това нещо думата hello математически не може да бъде извлечена. Няма как. Тоест, може да провериш дали паролата е вярна, но няма как да ти възстановят паролата. Забелязвали сте, че сайтовете, като ти кажеш, че забравя съм си паролата, ти пращат линк, с който да я смениш. Не ти я казват това ти е. Ако някой сайт ти казва паролата ти е 517, бягайте далеко от този сайт. Това означава, че той ви има паролата и че той има паролите на абсолютно всички потребители. За съжаление, все още това е законно да го имаш. По принцип, не би трябвало законно да го забраняваш, защото е много опасно. По причината, че много хора ползват една и съща парола на много места. Защото е трудно да помниш много пароли, нали? Пак, просто е трудно. Не може да запомниш 700 пароли за 700 сайта. Хората ползват еднакви пароли. И ако някой сайт злоупотребява, той има и такива сайтове, фишинг сайтове се наричат. Нали? Сега няколко думи за симетрично криптиране. Симетричното криптиране е криптиране, при което имаме ключ, то обикновено извлечен парола, взимаме входното съобщение, трансформираме го по някакъв начин чрез този ключ и получаваме изходно съобщение. Това изходно съобщение не може да бъде възстановено, ако нямаме ключа. Ако можем да възстановим без да имаме ключа, се счита, че шифър е слаб. Тоест криптографа не си е свършил работа. За щастие криптографите са свършили работа и в момента ползваме шифри на 30 години, които още не са счупени. Което е много добра индикация. Тоест нещо правено преди 30 години още работи. Това в криптографията е рекорд. При положение, че бая се развиват нещата. В момента се ползват AES и ChatRT20, който е правен там от един много див криптограф Бернштайн, който между другото е написал Кумел системата в Linux. Нали? Освен, че е доктор по криптография. И общо взето той най-открито отива и им казва, пичове, това не е така, тук има бекборд, защото има едно състезание такова между тези, които се опитват да шпионират всичко по света, дигитално, и тези, които се опитват да го защитят, което е най-нормално. Тези, които правят стандартите в американските комисии и т.н., обикновено гледат да направят някаква уязвимост в алгоритъма, която само те знаят, за да могат после да шпионират комуникацията. Нали? И това се случва, това се знае, нали, примерно Facebook Messenger и такива неща, се инжектират слаби точки, където при нужда могат да те подслушат. Нали? Ако искате да не го подслушате, не ползвате електронни устройства и се скрите далеко в някоя дълбока пещера. Но това е една съвсем друга тема. Нали? Има много счупени алгоритми. Например, на времето 10 алгоритъма се е считало, че може, че е надежден. В момента се кракна за секунди. Нали? С съвременен хардвер. Той е бил 64 битов шифър. След това са направили 3DES и той се счупва, правят RC2 и RC4 и в момента RC5 и RC6 още работят. Т.е. още не са счупени. Нали? Ви ще намерите всякакви статии и т.н., но повечето шифри са блокови шифри, което означава, че взимат блок от 128 бита, криптират го нещо, го въртят, променят ключа, променят блока и взимат следващия блок. И когато имате данни, които не са точно 128 бита, трябва да правите падинг или някакви трансформации в стримов шифър. Стримовия шифър може да шифрира, например, видео. Всички кабелни телевизии ползват, знаете ли, тия сателитните с една карта, която ги шифрира. Между другото, знаете ли какво има в тази карта? Тая карта има криптопроцесор. На нея и се подават едни данни, тя много бързо ги обработва и излизат. Но ключа е вътре. Вие не можете да извадите ключа. Тоест, тая карта не може да се дублицира. Това се случва и в банковите карти. Тия банките не имат чип, сеща се. Виза MasterCard на банкомата. Тя има чип, вътре има ключ. Парола, грубо казвам. Тя е вътре.
и тя е защитена от вашия пин. Пина плюс паролата в картата може да направи да отключи ключа, но той не може да напусне картата. Такъв е дизайнът на тези карти, че ако се опитате да я разглобите и да извадите ключа, тя ще го забравя. Заливат се с киселина, има там разни хитрости. Представете си, нали? Трябва да чупите буркана, в буркана има киселина и той залива всичко и го изтрива. Е, такива разни техники. Само давам пример за такива неща. Та, общо взето, блоковите шифри могат да стават на стриминг шифри, с те наречените блок модс, няма да се занимавам с това. Само ще разкажа, че AES се счита за най-така съвременния широко използван шифър. До толкова е широко използван, ми казват, че вече в микропроцесорите от години наред има инструкции, които го изпълняват. Тоест, Intel като правят и Motorola като правят процесори Qualcomm, те имат инструкция, която изпълнява AES. Парчето от AES. Тоест, толкова много е навлязло, защо ми за да е бързо? И всъщност всеки път, когато вашия телефон се комуникира с Wi-Fi рутера, той ползва AES Encryption. Толкова много се ползва, само че там се ползва една те наречената комбинация от алгоритми AES с Galois Counter Mode и т.н. Общо взето няма значими атаки в това нещо. Всеки път, когато отваряте уебсайт, се ползва AES и т.н. Той е блоков шифър, общо взето има различни нива на операция, някои от тях са некадърни, т.е. ако ползвате AES, който по природа е добър, обаче конфигуриран лошо, това означава, че сайта ви може да бъде хакнат. Т.е. админа, когато му се свърши работа. Ако го ползвате в Counter Mode или Galois Counter Mode, тогава работи, това са разни неща. Но обикновено, когато криптираме zip файл, шифъра най-вероятно отдолу е AES. Най-вероятно имате някаква Key Derivation функция, вероятно Argon 2 или Encrypt, която е нагласена с определени параметри. Например, ако отключвате хард диск, може и 3 секунди да чакате, за да го отключите. Ако обаче залогвате в система, обикновено е нагласен на 20-100-200 милисекунди. Да се провери. Тук е малко сложни неща съм обяснил, но общо взето показвам как от паролата изкарваме ключ плюс random salt, която се записва после изходния криптиран zip файл. Примерно входния zip файл заедно с ключа, който е извлечен от паролата и случайната salt, построява тъй наречения шифър текст, т.е. криптирания zip файл, плюс тъй наречения initial vector, който е едно число, което е случайно генерирано, плюс тъй наречения map, който ви казва дали паролата е била вярна или не. Т.е. криптирания zip файл е zip файла плюс още 5-6 неща. Всички заедно взети могат да се могат да възстановят оригиналния файл. Ако изгубите едно от тях, не можете. Ако алгоритъмът е добър, абсолютно гарантирано пробвайте да криптирате два пъти един zip файл с една и съща парола. Ако получите един и същи изход, да знаете, че не ползвате този софтуер. Всеки път се получава, се ползват различни соли, солт, случайни числа, за да може тези, които кракват, да не могат да си правят речници и разни други хитрости. Те наречените Rainbow таблици, има много неща. Тук не искам да влизам в големи детайли, как се декриптирам и плюс с паролата и солта, която излиза от криптиране за това, възстановяваме ключа, шифър текста плюс initial вектора плюс ключа, може да възстанови оригиналното съобщение. Дали е декриптирано правилно или не, ние не знаем. Тоест, с която да е парола, ние може да декриптираме един zip файл. Само, че няма да получим оригиналното съобщение, а някакви каракаци. Някакви джужуфлечки, не знам как наричате, маймуници. Нали, има много термини в тая сфера. Затова се смята този map код и с този map код се вижда дали decryption map кода и encryption map кода са еднакви. Ето за това, за да ви каже алгоритъмът дали ти е вярна паролата или не. Тоест дали е било успешно декриптиране. Ето един пример, сам текст се криптира с pass 1-2-3, с този шифър. Шифъра не е AES. Това е комбинация AES 256 битов в counter мод с Argon 2 без съдадени параметрите и с HashMark SHA-256 за хешовете. Това цялото нещо е скрито в криптирането, нали? Което се случва, ето служи парола на Word документа. Там има едни 20 алгоритми, които са вкарани вътре, комбинирани и така нататък. И всъщност само един от тях, ако не е добре конфигуриран, и може се окаже, че могат да ви хакнат, да ви декриптират бързо. Ето това е изхода от криптирането на това съобщение. Ако имате всички тези параметри може, и знаете алгоритмите, кои са точно, може да го декриптирате. Тук има, няма да има време за това демо, може би, или да ви покажа. Това е един wallet за криптопари. Майата wallet за Ethereum, който можеш да си направиш нов wallet. Ето тук аз ще въведа някаква парола и ще генерирам нов wallet.
Ето, отнема му някакво време да го криптира, да го генерира на случайен принцип. След това ще го запиша ето тук, ще го отворя и ще ви покажа какво има вътре. Това е много хубав пример да добиете представа за криптирането. Ето, това е криптирано съобщение. Но в него има много параметри, които обясняват какъв е алгоритъм, какви са неговите конфигурационни сеттинги. Между другото, тук тия ползват малко слаб шифър AES-128 битов, който вече се счита, че не е добре, въпреки че не са кракнати, счита се, че скоро до 10 години ще ги кракнат. Защото е просто твърде, бързо се развива хардуер. Добре, няколко думи за асиметричното кодиране, почти няма да имам време, но общо взето асиметричното кодиране е такова. Имаме два ключа, които са свързани един с друг. С единия ключ кодирам, с другия декодирам. Когато ви отидете и си отправите, отидете в билото в инфоната или в някой друг certification authority, на български им викаха доставчици на удостоверителни услуги, мисля, че си вземете една смарт карта, те какво ви дават? Дават ви един публичен ключ, който записват публично в техния регистър в интернет, един private key и един сертификат, в който пише аз, държавата или аз и той орган, сертифицирам, че това е Светлин Наков, това е ГН, това е неговият ключ, а частният ключ, той е в моята смарт карта на едно ESD флашка. Някой ползва ли такива устройства? Тъй наречен електронен подпис, нали? Да, и всъщност там имате ключ. Целта на тая флашка е да имате ключ, който не може да напусне флашката. Той е хардуерно, така е направен, че не може да напусне флашката. Ако някой твърди, че ви е прочел ключа, значи може да е достоен за Нобелова награда по математика и по криптография. Нали? Или нещо е измислило, но най-вероятно е лошо. Това е и при цифровите подписи, за които се надявам да остане някакво време много мъничко да ви разкажа, но идеята, че имаме public key криптография. Това са криптографски системи, които работят с двойки ключове, които са математически свързани. Публичен ключ, който го раздавате на всички и казвате, това е моят ключ. Ако някой иска ми прати секретен имейл, криптира имейл с моят публичен ключ, който има, той е навсякъде, нали? И ми го изпраща. Аз с моя private key, като се пъхна флашката от certification authority, мога да го декодирам. Никой друг не може. Т.е. трябва да имаш физически моята флашка, плюс да ми знаеш пина. Или съм аз, или е някой друг, който има тия неща, което е малко вероятно. Нали? Така работят нещата. По същия начин са и цифровите подписи, за които ще спомена след малко. Сега, асиметричното криптиране е бавно, ограничено е и затова се ползва винаги в хибридни encryption схеми, при които обзето с публичният ключ криптираш някакъв random key, с този key ползваш вече AES, и обзето ги комбинираш. Защо се прави това? Защото е по-бързо. Защото процесора разбира от AES и може някакви гигабайти да ги кодира за нула време. Докато тия public key криптосистемите са бавни. И освен това са уязвими, но това е една друга тема. Сега идвайки, приближавайки тия квантови компютри, тая криптография ще трябва да се подмени и много хора ще плачат от една страна, че ще ги хакнат, а от друга страна, че ще трябва да минем на по-неефективни квантово-устойчиви криптосистеми, защото съвременните криптосистеми, с които подписвате плащанията в банката си и с които подписвате трансферите на биткоин от един юзер на друг, са квантово-неустойчиви. Тоест квантов компютър, като го направят, ако го направят някой ден, достатъчно хубав, ще ги чупи. Проблема на квантово-устойчивите алгоритми е, че са много неефективни. Т.е. ключа вече не е 256 бита, а е 10 килобайта. И 10 килобайта ключ на блокчейна, да не разбирате колко неефективно е това нещо. И затова не се ползват. Т.е. квантовите компютри са заплаха и решение има. То не се ползва, защото не е удобно. И така, това е криптиране и декриптиране. Няма да влизам в детайли, защото искам просто да... Да, ще ви го демонстрирам, може би тук. Тук имаме някакво съобщение Hello. Това съобщение, като го криптираме, тук се генераха случайен private key и public key. Виждате, че те си съответстват. Private key при електричните криви можеш да извлечеш public key, но обратното не можеш. Генера се случайен encryption key, с него се кодира съобщението и след това ние можем по private key да възстановим този encryption key и по криптирано съобщение, но по public key не можем. Тоест, той, който праща, може да кодира съобщението, но не може да го декодира. Никой. По който е освен това, който има личния си ключ. Както казах,
Той личен ключ е нещо, което стои във ваша флашка, когато си купите, е наречен електронен подпис, както казва батко. То не е електронен подпис, то е цифров сертификат, сравнен нали, с наден с private key и крипто девайс, security девайс, който държи по сигурен начин този ключ. Добре, последната ми част за днеска е за цифровите подписи. Elliptic Curves DSA е най-използвания алгоритъм. Тук става въпрос за цифров подпис, подписване и проверка. Защо има толкова голямо значение? Защото цифровия подпис е малко като хартияния подпис. Нали? Ако си проверете апартамента, имате хартиен подпис, който сте казали, аз съм съгласен с този документ, нали? Там има нотариус. В дигиталния свят, когато плащате пари от един човек на друг, било то в блокчейн, някакви биткоини, било то във вашата банка, вие правите всъщност цифров подпис по един или друг начин. Обикновено това става неявно. Казват ви, имаш ли тук едно устройство, де генерирани кодчета, нали? Като го направиш това нещо, твоето кодче, комбинирано с юзера и паролата, с която си влязвал в електронното банкиране, комбинирано с още 5-6 неща, взима тия параметри и прави този подпис. Той подпис има няколко много важни свойства. Едното свойство е, че всъщност позволява да можеш да го създаваш и да го проверяваш. Подписите служат за автентикация, т.е. веднъж създаден подписа е гарантирано и математически проверимо кой го е направил. И то не кой го е направил като лице, а с кой ключ е направен. Т.е. ако имаш public key, ако имаш подписания документ, можеш да провериш дали този документ е подписан с private key, което съответства на този public key. Подписът се прави с тайния ключ и се верифицира с публичния ключ. Тоест, ако аз подпиша един документ и вие имате публичния ключ, ви ще сте сигурни, че сме, че съм аз. Тоест, че не е фалшив, че не го е измислил някой друг този документ. Integrity означава, че след като документът е подписан, ако промените нещо, една буква в него, подписа се чупи. Което е абсолютно нормално. За съжаление, при нотариусите няма такава система. Нали? Може да вземете документа, нотариално заверение, да добавите едно изречение, ако има празно място, и то е там. При електронните документи това е невъзможно. Но repudiation означава, че автора на подписа не може да каже, ама аз това не съм го подписвал. Не може. В смисъл, няма как да промени нещо, което се е случило в миналото. Както ако някой открадне едни биткоини и ги сложи на блокчейна и мини транзакцията, тя не може да се върне. Това е положението и кражби са ставали там много пъти. Да, цифровите подписи използват публик и криптография, публичен и частен ключ, съобщенията се подписват с тайния ключ, т.е. ви с вашата флашка и с вашия пин-код ги подписвате. Пращате ги на банката и в банката пише: лицето Светлин Наков на тази дата изпраща 100 лева към Apple iBank. Има подпис. След това аз не мога да оспорвам. Нали? Това, ако някой ме е GPL девайса и т.н. си е мой проблем. Нали? Но аз не мога да оспорвам, че не съм го направил. Банката има математическо доказателство, че някой, който контролира моя подпис, най-вероятно аз, на тая дата съм изпратил тези пари. Не разбирате. И това е много силно в въобще цялата тая финтех индустрия и съвременни неща. Като алгоритми, съвременния свят се ползват или по-старите RSA алгоритъма, или по-новите елиптични криви. Предимство на елиптичните криви е, че ползват по-малки ключове. Значи това са двата основни криптосистеми се наричат. При RSA ключовете са много дълги. Дали, за да направиш стабилен ключ, който има високо ниво на security, ти трябва да ни 15 килобайта. Ключът е 15 килобайта. Той, като го принтнеш, става една страница A4. Нали? Това абсурдно го запомниш. Нали? Трудно се съхранява, трудно се управлява. При биткоини и етериуми, тия блокчейн мрежи, се ползват елиптични криви, където ключът е 256 бита. Той е всъщност 512 цифрички. Не, всъщност, колко беше? 64 цифрички. 16 бита са в една хекс шифричка. Зависи от кодирането на нещо кратко, което дори можеш да го продиктуваш по телефона. И затова се ползват 3072 бита RSA ключ, съответствено 256 бита и тантата. Вече споменах, че и двете системи най-популярни не са квантово устойчиви. Тоест квантовия компютър, когато се появи, той там може да работи през много специални суперпозиции, не знам какви истории, ще може да чупи това нещо. Тоест пускаш и казваш, пробай всички ключове, и то след 2 секунди казва, пробай ги, това е това, който ти трябва. Грубо казано, нали? Както кракването на MD5. Пробай всички варианти, намери ми текст, който съответства на този месеч, он е проба и след
две секунди ти кажа това. Само, че не дава оригиналното съобщение, дава друго, което прави колизия. Пример за Elliptic Keys DSA, това е, пак да кажа, масовия алгоритъм, е следното нещо. Тук имаме крива, много дебела е темата, ай ще ползваме една една класическа крива. Тая се счита, че е хапната, между другото, той Бернштайн казва, не ползвайте повече. Ето това ви е private key. Ето това е нещо, което стои във вашата флашка. Едно такова тайно число, когато си купите цифров подпис. Това число ми стои в чизбит, то е криптирано с вашия пин-код. Нали? Пин-кода плюс това число вади ключа. От този ключ излиза public key, който го има в интернет. Той е публичен, нали? Всички го знаят. То там има едни сертификати, малко по-сложно. И аз мога да подпиша, аз съм Надков на София Фест, примерно. Да не го пиша по-дълго, това е подписа. С това, това и публичният ключ, ако ви дам тия трите неща, ви може да ги пъхнете в някакъв софтуер и ще ви кажа да или не. Това съобщение е подписано, ето го, Verify, или не е подписано. Сега подправих съобщението, проверявам подписа и вече подписа не е добър. Това е сайта малко глава. Визуализира нещата грозно, но това е с две думи. И се надявам да ви е било интересно, да не съм ви препълнил главата. Опитах малко без твърде много термини и сега чакам някакви въпроси, всякакви около темата предпочитаме. 45 минути съм точно. Да. Майя, че зад беше първи. Може ли нещо да са VPN мрежите, така наречени частни? Да, VPN мрежите какво правят? Правят криптиран канал между два компютъра, като ти влизаш в една мрежа, която е друга. Тоест, те имитират това, че ти си отишъл в офиса и си бобнал кабела при теб. Но те пренасят един протокол върху друг протокол, ползват много криптография, но общо взето всичко се свежда най-накрая до автентикация. Тоест, сървъра има едни тайни числа, ти ги знаеш предварително. Сървъра с неговото тайно число плюс твоята парола, заедно ги криптира с Argon 2 и ги записва. И когато ти се закачиш, ти знаеш ID-то на сървъра, неговото тайно число, въвеждаш своята тайна парола, заедно смяташ Argon 2 хеша, пращаш и се проверява дали паролата е вярна. Когато това се случи, двете системи, сървър да го наречем, той към който се закачаш и твой лаптоп, клиента, си разменят един session key, който е най-вероятно 256 битов AES и оттам нататък зашиват една AES 256 GCM Galactic комуникация, която има вградена между другото Message Authentication, това е друга тема, за да не може да се подправят пакетите по пътя и си говорят тайно. Това почти винаги се случва и във всички други системи, не само VPN. Например, ти отваряш VVE ABBG. ABBG има сертификат. В този сертификат има публичния ключ на този сайт. На сървъра на ABBG има private key на този сайт. Аз пращам някакво число, понеже знам публичния ключ. Той ги комбинира с неговия private key и ми дава едно число. И казва, и след това ще се говоря. Те, които подслушват канала помежду, те не могат да откраднат това число. Дълга и широка е как и защо, но не могат. Така че, да, всички тези комуникационни неща ползват огромен набор от алгоритми. Те не са един, два или три. Ползват се едновременно кеш, макро, симетрично криптиране, асиметрично криптиране и цифровите сертификати, за които не съм разказвал, те са с две думи. Някой, на който вярваш, подписва, че този public key е на пешо. Имаме ли време? Нямаме вече. Добре. Аз съм тука, не бързам, излизам отвънка и ще си говорим за въпроси, защото, нали знаете, малко закъсняхме с старта. Така че благодаря ви. Ще говорим всички.